Здравейте и добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Както обикновено, аз съм вашият хост Христо и както обикновено напоследък, този епизод е спонсориран от MarketStar България. MarketStar са компания, която е лидер, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании. От вече една година те имат офис тук в София и той продължава да расте. Така че това може би да бъде интересна възможност за теб, ако искаш да се развиваш в сферата на технологиите, без да си технологичен човек. Ако искаш да правиш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, ако искаш да работиш с световно известни клиенти и да развиеш своите умения в продажбите, виж свободните позиции, които MarketStar предлагат и кандидатствай за една от тях. Не забравяй да споменеш, че си научил за MarketStar от подкаст Креативен живот. Също така, между другото, ако пък си собственик на софтуерна компания, може да се възползваш от техните услуги за продажби. С гостенката ми днес, Александра Караджова, също говорихме за бизнес девелопмент, но на Creative Business, тъй като тя е основател на Untold Films, компания, която занимава с филм продъкшън, базирана в Нью Йорк. Също така, Ая има и кариера на успешен контент креатор и е работила с едни от най-известните имена в сферата на YouTube Content Creation, с Sam Colder, с Mark Bone, с Chelsea Cow или там забрах как се казва фамилията, и редица други. Също така се партнира с брандове като MusicBed, а един от последните и клиенти в Untold Films бяха DJI Global, за които заснеха кратка продукция в Тексас, щатите, докато Ая беше тук в Пловдив. Как стана това и как въобще Ая успяла на толкова крехка възраст да достигне до всички тия хора, да работи с тях, да работи с световно известни брандове? Чуйте и вижте в този подкаст, тъй като тя разказа съвсем откровено какъв е нейният процес и каква е нейната история. Тя е учила архитектура в Германия, но откакто е хванала камерата в ръка, се е влюбила в нея и затова е привърнала това нещо в своя кариера. И също за това в момента създава един курс, който е насочен към жени, които искат да се занимават с филмейкинг, да фимейл филм преньюър се казва, за сега курса, доколкото разбрах. И ще лаунчне началото на 2024 година, в момента такът предварителните записвания. Оставям ви да слушате този подкаст, ако сте човек, който преследва някаква креативна кариера и иска да сбъдне мечтата си, със сигурност има какво да си вземете. И във всички случаи има какво да си вземете. Ако харесвате подкаста, може да го подкрепите, като споделяте това съдържание, където и да сте. Споделяте го с приятели в YouTube, в Spotify, навсякъде. Оставяйте ревюта, пишете отговори на въпросите и така нататък. За тия, които гледате, видяха, че обстановката се смени. Просто имахме технически проблеми. И така, благодаря ви, приятно слушане. Ая, здравей, официално добре дошла в подкаста. Здрасти, Христо, много благодаря, много се радвам, че ме покани и да, да си поговорим освен. И аз се радвам, че прие и така ексклузивно отдели време на подкаста. Разбира се. Знам, че си бизи с много интересни проекти, тъй като те следя и новия ти, то не е нов ден, но новия контент, който качваш в YouTube. Uh-huh. И това е важно, защото ето аз така се подсетих и си казах, абе, айде най-накрая да я поканя. Супер, много се радвам. Да, аз периодично се опитвам така да вкарвам. Този подкаст е за артисти, атлети и бизнесмени. Uh-huh. И бизнес уомен също. Нали, ако трябва да влизаме в тази конюнктура, ще влезем. Това си мислих, докато пътувах насам. Това са три категории хора, които се преплитат и всеки може да влезе там. Да. И се старая да хората, които кана, да влизат поне в една. Мисля, че със сигурност си поне в две. Mm-hmm. Предвид, че скоро снима на НСА видео, не знам, може би си и атлет. На НСА? Ами видях за новата ти камера бяхте снимали в стадиона в... Там бях само, защото правихме едно YouTube видео и си търсихме някакви интересни локации. Но всъщност да, всъщност преди спадах към тази категория. Занимавала съм с професионална фехтовка 11 години. Ама да, преминах в съвсем друга насока, така че може да кажем, че по-малко от всяко. Супер! Да почнем с артистичната част, защото има вече за какво си говорим сериозно за бизнес частта. Да, така е. С новата компания, новия курс, който създаде, всички тия неща. Предполагам, че много филмейкери ни следят в момента, така че надявам да им дадем стойност. Обаче, дай да почнем с филмейкинга и контент креейшена. Добре. Вчера ти казах, че влизам в курса Art of Documentary. Първото нещо, което видях, беше ти. Mm-hmm.
Ти си го изкарала този курс на живо, нали така, на място, защото има онлайн. Ами, не. Били разказала? Онлайн всъщност, да. Да. Реално аз началото някъде на 2021 попаднах, mm-hmm. защото тогава така ми се пробуди интерес към документалното видео. И всъщност първото нещо, което отворих в YouTube, беше Марк Боун, нали, който дава съвети за това. Да. И супер много му впечатли. И всъщност, нали, така попаднах на курса. Те го отварят само два пъти в годината. Мисля, че март и септември. Пък това беше... Бях изпуснала между двата периода. Бях и се сайнъпнах там за листата. Да. И зачаках. През това време имах някои документални проекти всъщност и даже си спомням, че му бях писала в Инстаграм за съвет. Ма той тогава не ми отговори. И всъщност направих първото си документално видео за едни приятели, които имат фотолаборатория в Пловдив. Такова с черна, тъмна стаечка, нали, и така нататък. И са много талантливи стрит фотографи, но, нали, не само, те издолу се занимават. След това Челси, нали, Калай, с нея си поддържаме приятелски отношения. Да, и... това също е интересно. Да, и тя ми спомена един път, като се чувахме, че в Кения ще ходи да снима, и аз си казах, пък аз сега те първа с документално, нали, започнах да се занимавам. Мисля, че мога да ти помогна. И така ма взе тя на този проект. След това пък бях пичнала в Киргистан на една като туристическа агенция за едно пътуване да отидем там да заснемем нещо. И всъщност така успях няколко проекта да направя, които много ми допринесоха и много научих от този експириенс, нали, за това какво е изобщо документалното видео и така нататък. И точно след като се върнах от Киргистан, отвориха The Art of Documentary и веднага си го взех, директно втория модул, защото реших, нали, той беше за... Рекламираха го така, че вече ако си направил едно документално видео, е по-добре, нали, да задълбаеш повече в детайлите. Mm. И записах се аз, изкарах го, аз всеки път, като карам някакъв онлайн курс, много се амбицирам да наистина да го мина и така да ме забележат. И да, и всъщност... може би два месеца след това ми писаха Марк и Майк. Имахме даже един Instagram Live и аз бях, ето гей сега, началото на годината му гледам YouTube нещата, да. Вече сме си, нали, приятели се едно. И много така... Е, надъхващо е, безспорно. Надъхващо е със сигурност, мотивиращо и, нали, така, като погледнеш, нали, назад да видиш всъщност, че си се развил и, нали, че си в правилната посока. И малко след това пък аз, всъщност 2022 вече ходих в Торонто и се видяхме наживо. И той пък ме запозна с един сценарист, когато за корона проекта започвах да развивам. Да, и всъщност Грег, нали, който е сценарист, сме си много близки вече и той ми е и ментор. И всяка седмица всъщност си се чуваме и уча повече, нали, за киното и вече, нали, за по-така задълбочени неща в сторителинга и писането и така нататък. Та от всяко нещо много е интересно, как от всяко нещо следва нещо следващо, да. И така. Да. Но курса се струва? Със сигурност мисля, че се струва. Смятам, че влагат много труд и особено в началото, когато още нямаше толкова много хора, беше много така... много правят и всъщност имаше по-голям достъп, нали, и до лекторите. Да, и... Да. И просто беше според мен заради това по-различно от другите курсове на пазара, нали, които не са разраснали толкова пълно като фултайм филмейкър и така. Да, нататък. То е огромен вече фултайм. Да. Сега бих казала, нали, че доста повече бутат в маркетинг и така нататък, но смятам, че има наистина много полезни неща, които човек може да научи, особено ако е в по-начален стадий на развитието си. Да. Аз се чудя, обмислям дали да не го мина. Се оправдавам, че няма време, mm-hmm. или пък не ми издават сега тия пари, или пък ги няма. Да. Защото от много време го следя Марк Боун и буквално виждам как се разрасна този курс и си викам фак. Но, знаеш ли, дай направо да те питам, ти спомена и Челси се казваше, нали? Да. Която е бивша приятелка на Сам Колдър. Да, точно така. Повече хора, които правят YouTube, знаят кой е Сам Колдър, дали го харесват или не се тая. А с теб се запознах, може би покрай Инстаграм, но си спомням и... как се каже, Клубхаус. В Клубхаус направихме някаква стая, тогава споговорихме. Това е било COVID. Това е било и 19-та, 20-та, нещо такова. 20-та даже, да. Да, мина си време.
И те следи от тогава, я виждам прогреса ти. Но още тогава, аз знам, много... Още тогава, като видях, беше много впечатляващо. Тогава, мисля, че тък му покрай Исландия беше ходила или Бали или нещо такова. Да. Всички хора си мислят едно. Абе, как това момиче от Пловдив снима с SoundColder, ходи напред-назад, изведнъж тук Art of Documentary се познава с Марк Пон, не знам си какво. Абе, това е пълен фрод, братле. Знам колко хора. Обаче, е факт, истина, нещата са много яки, корона, проекти, брутално. Как стигна до там? Да. До международния левел, защото в момента на BG сцената, може да не те знаят много, но очевидно на международната сцена, на креатър, ютубър и филмейкъри, вече се появяваш и познаваш хора. Да, така е. Благодаря първо. Доста време си отне и бих казала доста стратегия. Всъщност аз никога не съм се опитвала на българската сцена да съм някакво име, просто защото в началото, даже покрай тия пътувания там, Исландия, Норвегия, когато още съвсем се учих, това беше 2019, точно началото на 2020. И естествено, нали сега като си видя съдържанието от там, се смея, обаче всеки тръгва от някъде. И си спомням, че ги споделях тези видеа в няколко фейсбук групи тук в България. И имаше една DJI юзери. О, аз бях на този пост. Да. Мога ти кажа, и ме изядоха ме. Да. Бях качила от Норвегия едно видео, защото с дрон имаш там някакви кадри, напълно ме направиха на 2 стотинки. И е сега, преди 2 месеца всъщност, подписах договор с DJI и работихме заедно. И си викам, нави! Да, много ясно. Да, нали, защото тогава наистина много ми въздейства този хейт. Така ли? Да, много го преживях. Виж, щом до сега не съм го забравила. Да. Обаче, да, това много ме нахъсва мен и ме амбицира. Всъщност, след като доказвам как мога. Сега ще видите ви аз какво ще направя. И всъщност, да, как се запознах с тези хора, нетворкинга и срещите на живо, най-важното нещо към... Едно от най-важните неща към успеха, освен естествено това да знаеш какво правиш и да можеш и да си организиран и отговорен, но да познаваш хора... и то, нали, знаем какви лица са, нали, Сам Колдер, и Марк Боун, и Челси Кала, и всички останали. Нали, все пак в индустрията те се считат за така имена. И тъда, как се запознах с тях? 2019-та видях в Инстаграм Емет Спарлинг, беше качил едно Инстаграм стори, че прави нещо като workshop в Канада, на Bowen Island, където е за креатори и всъщност нали, Сам Колдър, Челси, Рене Роуминг и много други такива хора ще бъдат там и ще изнасят лекции за това как чрез контент креейшън, нали, в социалните мрежи можеш да го развиш като бизнес. Аз тогава бях далеч от това и защото нищо не разбирах как можем, нали, с Инстаграм, нали, да правим пари. Да. И споделих на мама и тя беше, трябва да отидеш. Отиваш там. Ева. Да. Аз всъщност и казах, може би до година, може би не знам си какво си, защото все пак беше скъпо. Обаче тя каза, не, сега ти е шанса, отивай. И да, и така лятото на 2019-та отидох на Bowen Island и то беше като лагер малко, защото бяхме 40 човека Яко. За няколко дни. И даже с съквартирантката ми, с която бяхме, Кат, до ден днешен тя ме е една от най-близките приятелки. Жестоко. Да, и там за първи път се докоснах, нали, до тези хора и, нали, те споделиха съответно, нали, така части от техния опит и ми дадоха някаква база за мислене, как всъщност и аз мога да направя нещо. Да. И си спомням, че тогава аз толкова, нали, бях фенгърл по Сам Колдър, че му бях написала писмо. Жестоко. Защото просто много ми харесваше това, което правим. Бях много вдъхновена и естествено живеех в някакви просто розови облаци, че, нали, хората, които са ми идоли, нали, малко от пространството, са страхотни. Да. Нали, смисъл, той не, че не е страхотен, но всеки, нали, не е точно това, което е онлайн. Абсолютно. Всички сме хора. Да. Та му дадох писмото. Беше много кринч момент. Все още си го спомням. Представям се. Да. Обаче пък интересното е, че сега август месец бях в Тексас. Music Bed ме поканиха там. Да. И бяхме всъщност пак с Сам Колдър в една къща и с други, нали, креатери. Малко като къщата на Big Brother.
И да, и си казах, ето, от тогава, нали, когато аз отивам да се уча с него, до сега, когато вече сме се едно равни, поне брандовете и клиентите ни третират като такива. Та, да, там, нали, всъщност се запознах за първи път с тях и вече е до поддържане на отношения. Той тогава не ме последва в Инстаграм, но сега му се последва в Инстаграм. Последва ли те вече? Да, вече. Офишъл, опа. И и с Челси тогава всъщност много се сближих, защото тя разказа, че и тя е учила архитектура и не е било нейното нещо. Ти си учила архитектура в Германия ли? Да, точно така. И аз само като чух тази история, ей така стоях и я гледах и си викам, здравей, може ли да си говорим повече? Да. И след това с една приятелка, всъщност, понеже са много ефни билетите от Ванкувър до Хавай, отидохме там. И аз казах на Челси, че съм в Хавай и се видяхме за един следобед. И нали сам беше там. И постепенно се изграждат тези отношения. Много е трудно, може би, да се изгради това доверие, нали, докато стигнеш в момента, в който нали, те таканат всъщност да работите заедно и да направите нещо. Нали, просто имам чувство понякога, че тук в България можем днес да се запознаем и утре вече да почнем да правим нещо заедно, да създаваме някакви много сериозни неща. Абсолютно е така, да. А пък, да, в чужбина и нали, в частност Америка, наистина на мен лично, дори с който и клиент да е или с човек, ми отнема поне година да, нали, то е интензивна комуникация, да създам супер доверие и нали, те да са окей, вече можем нали, да говорим за по-сериозни неща. Да, и всъщност така стигнах до тези хора и всъщност гледам къде са те, там хода и аз, не че ги стоквам или следа или нещо такова, но гледам да хода на колкото мога повече конференции и събития, които са наживо, защото никой не може да прецени от онлайн кой си ти всъщност, докато не отидеш и се представиш и кажеш какво искаш да правиш и видят, нали, видят кой е човек срещу тях просто. Това бих казала, че е най-така, може би, различното нещо от някои други хора, които познавам и се стремат, нали, да правят подобни неща. Да, в това се състои тази част стратегия, която ти спомена точно, малко. Да. Това е нещо като обществена тайна, нали? В смисъл, във всяка една индустрия има конференции и събития. Просто ти си имала цел. Абсолютно, да. Твоята цел е била да излезеш на международния пазар, нали така? Ако правилно те разбирам. Като всъщност, нали, ако трябва да върна лента назад до 2019-2020, аз нямах представа какво права. Просто защото не знаех точно как се случват нещата. Нали, сега вече знам как се случват нещата и ако се върна, ще съм много по-бърза, нали, в достигането на тази цел. Но тогава примерно целта ми беше да работя с Челси, нали, да съм и асистент или нещо от сорта и само всичките усилия в това ги хвърлях. Нали, а не толкова да работя за себе си, защото си мислих, че коя съм аз, нали, и виж колко малко последователи имам, че нали, да стигна това ниво, брандовете на мен да ми плащат и такъв тип неща. Та бях малко объркана в началото. Да. В смисъл, нали, с времето целта ми стана по-ясна и бях като окей, да, това всъщност е много важно и не трябва да се ограничавам само с един човек и да разчитам, че или дори една идея, нали, много често си казвам, ето сега, ей, то проект го направя и това ще е нещо, което примерно ме изстрелва нагоре или нещо. Не, не е така. Да. Всеки един проект, всеки един човек играе някаква важна роля в развитието ни, нали, не е просто едно нещо. И когато го пуснах този майндсет да се вкопчвам в нещо конкретно, а да гледам, да се разпростирам на повече, нали, места и да е малко по-обща, нали, цел, тогава ми беше по-спокойно да не го приемам това като някакъв фейл, ами, нали, като част от процеса и от пътя. Да, това е много хубаво, че го казваш. Аз също имам подобно осъзнаване напоследък. Като се фиксираш и си кажеш, майко, това сега като го направим, ще гръмнем. Да. Обикновено не става. Разочарованието е огромно. Но пък от друга страна виждам при теб пък, че го има и, нали, тая упоритост от твърдоглавие, че като си набележиш нещо, ти си го преследваш. Да, със сигурност. То може би не се случва точно това, но става друго и трето и четвърто. Да, бих казала, че съм голям инат за някои такива неща. И всяка година, нали, си пиша какви са ми точните цели за годината, нали, малко като манифестирам си някакви неща. Да, правиш го това. И започвам да си ги следвам.
И бих казала, че е така даже и с брандовете, с които работя, и нали, дори с хората, с които се запознавам. В смисъл, слагам си нали, на таблото пълно. Сега искам с DJI, искам с Corona, искам, не знам и аз, с който е там, с MusicBed. И може 2 години да работя нали, в тая посока и в някакъв момент решавам, окей, мисля, че сега съм готова нали, да се свържа с тях, да направим нещо заедно. И си ги трупам там, поискат някакви медалчета на тия клиенти. В смисъл, не гледам да привлека просто много клиенти. Гледам да привлека конкретни, които съм си наумила, че искам да работя с тях. И нали, смисъл, това е и плюс и минус, защото не винаги, както казахме, нещата се случват по начина, по който искаме. Но пълно си спомням даже и с Corona. 2 години преди да направим проекта, аз им бях писала по Инстаграм и се опитвах да намеря на кой контакт всъщност. Нека да кажа, да. Здравейте, искам да работим заедно. И да, и най-накрая като разбрах кой е контакта, чаках 1 година да измисля стратегия и начин, по който да си продавам идеята. И нали, идеята дойде в някакъв момент. Нали, съответно, пичнах идеите и те казаха, о, да, много ни харесва, айде да направим. С MusicBed пък след Киргистан проекта им го бях пратила, пак ми отне време да намеря кой е точния контакт, защото това е супер важно. Смисъл, това са гигантски брандове, гигантски корпорации. Не може просто е така да влезеш в LinkedIn, намираш, маркетинг е този човек, пише. В смисъл, има си конкретни хора, маркетинг екипите не се състоят само от един конкретен, трябва да видиш кой взима решенията и нали, много друг процес. И да, и, нали, намерих начин, свързах с тях и те бях, о, много ни харесва това, да, айде да работим заедно, но трябва да знаеш какво да им покажеш, в смисъл, не просто вижте това ми е работата, ами трябва да е нещо конкретно, което смяташ, че точно на тях ще им се хареса, защото тип съдържание, което те качват е нали, подобен или нещо такова. И да, в тази сфера наистина бих казала, че съм супер целеустремена нали, към конкретни, конкретики. Няколко неща. Първо, наистина това с approach е важно нещо. Аз съм правил много cold approach. Да. То не е cold call, а cold emailing или LinkedIn-ing. Наистина, ако си broad, директно най-много да ти кажат мерси. Много пъти ми се е случвало. Да. Ако не го правиш, пък трябва да го правиш. За всеки работи различно нещо. Обаче, като те слушам за манифестациите и целеполагането е малко хубаво да говорим. Скоро не съм говорил по тази тема. В началото доста говорихме в подкаста. Трябва пак да поговорим. Ето. Арнолд Шварценегер написа нова книга. И навсякъде ходи по подкаст и я промотира и каза нещо много яко. Да си поставяш големи цели и да си поставяш малки цели е абсолютно едно и също нещо. Ти просто си поставяш цел, която преследваш. Да. От теб зависи каква е. И той иска да накара хората да разберат и да си повярват, че могат да постигат и по-големи неща, защото няма значение. Аз мисля, че не е нужно всички да имаме големи цели и че да имаш малки, каквото и да значи това. Нали? Примерно да работиш с локален бранд. Примерно. Да, със сигурност. Това не омаловажава човешкия труд или човека като цяло. Абсолютно. Но ето, че ти си поставила тия конкретни неща. Кажи ми малко повече за този процес. Аз също го правя на моменти, пиша си някакви работи, мисля си, от малък си фантазирам. Нормално. Да. Мисля, че всеки човек го прави. Но от фантазия до реалност има един гап, нали? Как са при теб нещата тук? Ами... Да, как ти казах, в началото на всяка година и в края на всяка година си правя един чек със себе си. Нали, как визуализирам следващата, какво съм постигнала тази. И имам един такъв черен тефтер, в който си ги записвам всички тия неща. И също нали, това, че си водя дневник от време на време. Не всеки ден, но от време на време, като почувствам, че нещо трябва да излея или да си кажа. И го оставям там. И това много ми помага, нали... как да кажа, да се оттегля от емоцията и да погледна на нещата по малко по-реалистичен начин. И да, смятам, че е много важно да си поставяме цели. Независимо, нещо от класификацията голяма, малка цел за всеки е различно нещо, всеки има различна перспектива на нещата. Просто аз много се амбицирам, като нали, за себе си поставям цел, която някога ми се е струвала невъзможна.
И да, бих казала, че за сега, нали, добре върви. Смисъл, как да кажа, няма как да си поставиш примерно 10 цели в началото на годината и да очакваш на 100% те в края да се случи, защото ти се случва толкова неща, живота ти хвърля, нали, нови предизвикателства и така нататък. Но дори половината да си постигнал от това и, нали, да си, да кажем, от една цел да си стигнал, да си направил няколко крачки работа по нея, дори да не си стигнал финалната линия, това е много важно и е важно да си казваш, че се движиш много добре, успяваш да спъс, да се, как да кажа, да си признаеш, че всъщност правиш нещо и, нали, тук идва, може би, и това много сравнението с другите, което е много трудно да го избегнеш в социалните мрежи. Аз също изпадам постоянно в такива сравнения и също постоянно някакво mindless scrolling, защото за жалост работата ни от една страна е постоянно да следим какво се случва. Да. Какви са новите трендове, кой какъв проект е направил, защото винаги има едни такива вълни от идеи, които някак си всички следват в един и същи момент. И ако ти го изпуснеш, тая нишка, ако я изпуснеш на това какво се случва, малко почваш да изоставаш. Обаче, нали, в същия момент изпадаш, нали, в цялото това нещо с числата. И, нали, как някой сега е направил нещо, което ти си искал да направиш. И това е много, много трудно да работиш върху него. Още така полагам усилия. Но да, за манифестирането, както казах, мисля, че е важно. Мисля, че е важно да си помислим, окей, до тук съм направил ей това, до година искам да направя ей това и на края на годината да си направиш някаква равносметка, нали, до къде си стигнал с тези цели. Да. Affirmations. Ползваш ли някакви такива? Ми, май не. Интересно е там с майндсетите. Аз мога да кажа, примерно, че моят хендъл в Инстаграм е affirmation. Доста хитро. Доста хитро, нали? Да. Проработи. Да. Знаеш ли, искам да поговорим малко за... защото, ето, аз не знам от социал медиа, ти ме знаеш от социал медиа. Аз съм си поставил един експеримент, качвам много често. Ти на по едно време качваш повече, сега качваш по-малко, сякаш не знам, или сега пак почваш да качваш май повече контент. И за тази нишка, която казваше. Да. Защото твоите проекти и част от моите нещата, които се опитвам да правя, свързани с предварително планиране, структурирани неща, изглеждащи красиво, качествено, high-level production. Да. От друга страна обаче целият свят върви към регулярен контент. И тук идват, те се бият двете неща. Сега ти създаваш и бизнес Untold Films, който е свързан с това. Как гледаш на нещата, къде се опитваш ти да се позиционираш като креатор и като бизнес? И мислиш ли, че може би са опорочени тия начинания, които изискват предварителен планинг и не бълваш достатъчно контент? Да. Не много добре структурирано, ама да, посоката е ясна. Да. Значи първо да, забелязала съм ти, че качваш доста често и бих казала, че най-новото контент, който консумирам, са сторита. Да. И там гледам да... просто, нали, да следа всеки какво прави и от интерес, нали, главно да видя кой как се развива и да гледам приятелите ми, какво им се случва в живота. Също. Да. Иначе да, аз качвам сравнително по-малко от преди, защото бих казала, че преди Инстаграм ми беше повече насочен към снимки и, нали, като пътувам някъде и, нали, правя някакви красиви неща, но доста изоставих фотографията, ако трябва да съм честна. Нали, видеото е нещо, което завзе живота ми. Да. Ама и там пак съм много критична със себе си и за да кача нещо, то трябва да е просто перфектно. Да. И а пък някак си пробвах по едно време, качвах няколко рилчета, нали, които са свързани, нали, с така повече съвети и, нали, за филмейкинг като цяло. Обаче повече някакси това ме изтощаваше, защото
не е някакъв, нали, се едно голям проект, над който съм работила и да. И след това си гледам, нали, фи да си го планирам и някакси като не пасват стовете или нещо такова и не качвам нищо. И просто така си и остана, но, нали, пък на сторита качвам доста често. И просто в един момент си казах, въобще не ми пука колко последователи имам или някакви такива неща, да става каквото ще е. Поддържам го, нали, но да. И сега поне с YouTube ми дава малко свобода от гледна точка на това, че там нямаш фид, нали, където коя картинка на коя си пасва, някакси по-свободно е. И там въобще не ми пука, нали, някакси се едно... Днеска мога да кача видео за едно, утре да кача за друго и не се чувствам, нали, задължена те по някакъв начин двете да си пасват едно с друго. Да. Да, тъм... малко тръгнах в друга посока. Нищо, тя е много добра също. Обаче, да, със сигурност това постоянно качване в момента на кратко съдържание, нали, кратко консумирано и ангажиращо съдържание в социалните мрежи е много, много промени цялостната така посока на индустрията. Да. Разсъждавам и аз често с приятели, нали, дали това ще продължи в този дух или ще се промени коренно. Понякога си мислим, че може би в един момент ще спре тотално и пак, нали, дългия контент ще се приоритизира. Но силно няма да е скоро. Мислиш ли? Мислиш ли, че стане това? Ми, искам и се довярвам. Не знам, може в един момент хората ще осъзнаят, че, че е нещо, което ги кара да изпускат от живота, който им се случва. Нали? Да, но... Нали, защото да, сега и Untold Films и това си има страница, курса, нали, и това си има страница. И просто аз не мога да смогна. Имам много контент. Имам страшно много behind the scenes, примерно, и неща, които не съм споделяла, които просто си стоят там в една папка. Даже вчера си записах в дневника You're sitting on a gold mine. On a, нали, content, да, gold mine. Да, абсолютно е така, да. Да, и просто в някакъв момент не знам кое по-напред да правя и си казвам, окей, трябва това да го оставя на заден план, ако искам всъщност да създавам нещо стойностно. Нали, да развивам бизнес и така нататък, защото в началото със сигурност е много важно, нали, така, от маркетингова гледна точка, нали, онлайн така представенето ти. Да. Но след това вече почнеш ли да имаш някакви клиенти и всъщност да имаш достатъчно работа, нали, реално не ти трябва толкова нови и нови клиенти. Честно казано, това не е нещо, което приоритизираш, нали, тогава. И как да кажа, на моменти е, смисъл на периоди е, ту съм така, ту съм иначе. И да, в общи линии влияе ми със сигурност, както и на всички останали хора. Не знам, не съм намерила все още точен отговор и начин, по който да действам, за да, да избегна това. Да, между другото, това е така интересен феномен, то човек като се... Като има много работа, няма и време да качва. Да. Аз също се сблъсквам с това, но понеже често давам съвет на клиентите ми да не забравят, че когато имат нов бизнес, трябва да рекламират също, да, защото ще дойде и другия цикъл и трябва да са готови. Да. Това правят като грешка. Го виз... Грешка ли? Не, да я знам. Просто го забелязвам като тренд, но според мен да. Кажи, обаче аз малко изпреварих с предния въпрос. Трябваше първо да те питам да кажеш малко повече за Untold Films и за курса. Добре. Кажи за тия две неща. Окей. Ами да, значи Untold Films е бизнеса ми или фирмата, която всъщност е ситуирана в Америка, в Ню Йорк. Защото, нали, както си говорихме и одеве, нали, главно се стрема там да се реализирам, а не, нали, на българската сцена. Съответно, имам фирма и в България и когато, нали, клиентите са от Европа, нали, минават от тук нещата, но 2022 повечето ми, нали, клиенти като Корона, Заян и така нататък не са, нали, в Европа и съответно, нали, го забелязвам и това, че някакси възможностите ми бяха малко ограничени. Нали, стигнах доста бързо един таван
И трябваше да направя нещо, за да мога да се позиционирам по друг начин и да мога да си увелича шансовете и възможностите за развитие. И всъщност много така спонтанно се случи това нещо. Бях си направила консултация с един имиграционен адвокат, защото всъщност исках да си вада виза, която е, нали, лична, въз основа, нали, на талант и така нататък, да можеш, нали, там да работиш. Интересно. Но спрямо, нали, работата ми, той ме посъветва, че е по-добре да си направя фирма там. Няма нужда да имаш виза, за да си направиш фирма. Стига да не ходиш, нали, да работиш там на място. Интересно. Нали, нямаш право на това. Малко е сива зона. Няма да навлизам в това. Okay. Но все още действам по процеса да си изкарам инвестиционна виза, което, нали, ще ми даде възможност, нали, и там на място да бъда самата аз. Въпреки, че не смятам да съм места. Но Untold Films е Film Production House и, нали, изпълнява Full Service Production, нали, по проекти, и също така се занимаваме доста и с постобработка, главно за клиенти, които в социалните мрежи качват неща. Защото, както и ти каза, всичко е така. Нали, то има спад, то има увеличение. Няма как да разчиташ, че винаги ще валят проектите и абсолютно ще има какво да се снима. Нали, има 4 третини от годината, в които клиентите гледат, нали, по един такъв пълно голям проект, да кажем, да избутат, нали, с конкретна фирма. През другото време трябва да си намираш нещо друго да правиш, защото тия проекти, нали, може да са по-големи бюджети, ама като са разпределени пълно в 2-3 месеца, нали, реално не са чак толкова. Не са чак толкова абсолютно големи. Абсолютно, да. Така е. И стигнала съм до извода, че е много важно, нали, да си разграничаваме източниците на доход, нали, т.е. не да правим само едно нещо. И, нали, да кажем, Untold като бизнес, ето имаме, нали, изпълнението от край до край на проекти, имаме, нали, постобработката, обаче исках и нещо, което да е по-свързано с мен и с моя личен бранд. Затова почнах и с YouTube да качвам по-често. И между другото, въпреки че там нямам още много числа, последно са 1300 пълно абоната, последното това видео, което го качих, получих 3 имейла вече за партньорство, и то от големи фирми. В смисъл, писаха ми Tilta, писаха ми Angelbird, сега ми писаха и Artlist, с които допреди работихме, но сега съм с MusicBed и всъщност се чудя в момента как да лавирам тази ситуация. Да. Но да, мисълта ми е, ето, смисъл, нещата стават като пушваш, и реших, че трябва да създам и нещо друго. Винаги много съм била запалена по това да научавам нови неща. Много съм любопитна за знания и затова и повечето онлайн курсове, които съществуват, съм ги изгледала по някакъв начин. И много ми харесва и да говоря за това нещо, да споделям нещата, които съм научила. И така се роди, нали, идеята за онлайн курс и всъщност, нали, за The Female Filmpreneur, което може би е малко трудна дума, не знам дали ще си остана с нея, но може би. Да, така е, малко. Малко е, малко си върти човек езика. Но пък е в темата е, да. Да, точно така. Просто, нали, едни от съветите, които може би човек най-често получава, е да седне и да помисли какви са неговите уникални, нали, черти, характеристики, които те разграничават по някакъв начин от другите хора. Нали, защо, примерно, всеки си има стил, нали, в работата, която създава, и може би трябва, нали, повече, бих казала, човек да седне и да ги анализира тези неща за собствената си работа. Нали, защото консумираме чуждата, обаче всъщност знаем ли каква е нашата. Да, много добро. Мерси. И да, седнах и си казах, окей, хубаво ще правя курс, ама той има десетки курсове. Да. Какъв курс да направя, който всъщност да е нещо, което не е казано досега? На мен лично, винаги, когато още на времето съм си поръчвала, нали, да гледам или съм намирала от Reddit, тайничко, някой курс, първото нещо, което отварям, беше бизнес частта, нали, с надежда, че ще науча нещо повече за, така, ще отдръпне някой завесата повече на как се случват всъщност тия неща. Да. Защото всички говорят за, нали, как да правим някакъв вид съдържание, каква техника да ползваме, обаче е така за бизнес, за пари, за договори, много малко хора говорят открито. Така е. И, нали, съответно за това има някаква цена на курса, която си плащаш, за да достигнеш до това знание. И го отварям и доста често, пълно това са 10% от курса и трябва да изгледаш 10 курса, за да научиш нещичко. Ми, да, всеки си има някакъв процес, но като цяло има доста гейткипинг.
Да. И другото, което, нали, съответно мен ме отличава, е, нали, да, това, че съм жена, която занимава с филммейкинг. Което се отличаващо. Да, е. Говорихме си и за това, защото, нали, истината е, че все още е доста мъжка индустрия. Да. И от двете страни. Нали, и от към хората, които създават съдържание, и от към брандовете и маркетинг, нали, стратезите, които в тези фирми отговарят за това съответно съдържание. И е доста затворен процес. И говорихме си с теб и преди да започне подкаста за някои от предразсъдъците, които за жалост все още съществуват. И като добавим към този микс, че съм и млада, нали, автоматично се слага този лейбъл, че тя не е толкова опитна, тя не знае толкова много. Нали, и всъщност, доколкото до мен ме е известно, не съществува курс, който, нали, да е за филммейкинг и, нали, за предприемачество, който да бъде за жени специално и да е преподаван от жени. Нали, всичко е много общо, генерализирано, нали, казва ти, хей, гайс, да, ей, това трябва да правиш. И ти го казва първо някой 40 годишен бял мъж. Нали, което е супер. В смисъл, всички имаме какво да кажем. Не искам по никакъв начин да казваме, ние могат повече от другите или нещо такова да правя някакви такива съпоставки. Идеята ми е просто да го насоча към това други момичета, които искат с това да се занимават, но ги е страх по някаква причина, да имат някакво community, нали, някаква сплотеност, някакво чувство за принадлежност и всъщност и да научат една друга жена, която се е сблъсквала, нали, с това нещо, през какво е минала и какво конкретно на нея е помогнало в този процес. И получих един много хубав въпрос, нали, от приятели, като сме си говорили за идеята и, нали, как ще го разграничиш, нали, да е само за жени, а не за мъже. Нали, смисъл, защото тази информация, нали, всички може да научим нещо от нея. И аз самата много мислих по това. И изводът, до който стигнах, е следния. Искам да го направя така, че всеки да може на базата на даденостите ни, които, нали, са едно от раждането са ни дадени, защото мъжете и жените, нали, чисто научно разсъждават по малко по-различен начин. Едните имат повече сила, да кажем, в креативното, другите в социалното. И, нали, естествено, това са си индивидуални характеристики на всеки, но като цяло, мисля, чисто научно, едните имат повече сила в едни страни, другите в други. И това е нещо, на което искам да наблегна и да говоря повече и за психологията, и за майндсета, на това как като жена не ти трябва всъщност да гледаш всичките неща, да ги знаеш и развиваш и, нали, да се конкурираш все едно с мъжете или някакви такива неща, ами по-скоро даденостите, които имаме ние, да може тях да ги развием по-добре и по този начин да правиш нещо, нали, пак в тази индустрия, обаче е малко по-различно, нали, отличавате от масата, защото начинът ти на мислене и процесът ти просто е по-различен, нали, защото си жена. Да. Да, това е нещо, на което искам да наблегна и със сигурност ще говорим много за бизнес. И да, всъщност сега, след като го запишем, другата седмица и по-другата ми предстоят 14 дни, в които всеки ден ще записвам видеа. Има 56 видеа, които предстоят да запиша. И живот и здраве, мисля, че е февруари, за тогава се стрима да бъде лонча. Не го правя сама, защото просто няма как. Да. Това е добре, че се решила да не е сама, да. Да, наех си наскоро менеджмент, всъщност същия менеджмент, с който Челси работи. И плащам много солена цена за това, обаче много ми помагат и всъщност, нали, на тях разчитам да изградат голяма част от фънала и, да, нали, маркетинг страната, всъщност, за да може това нещо да достигне до хората, да бъде продаваемо, защото в крайна сметка това е продукт. Нали, както говорих и от Деве за това да разграничаваме доходите си, това е един вид, нали, продукт и доход. Нали. Така е. Да, така, за сега съм стигнала до три неща. Нали, Untold бизнеса, курса и YouTube, нали, персоналния ми бранд. И се опитвам във всяко едно да града в един момент повече в едно, в един момент повече в друго, в зависимост от тази вълна, нали, за която си говорихме на къде. Да. И това е горе-долу в момента при мен ситуацията от тази гледна точка. Да, страхотно. Чакай сега, много... Да, много неща издрънка. Не, ти не ги издрънка, ти си ги каза нещата, презентира много в посоки, мога да хвана.
Личи си, че като говори за курса, mm-hmm. е нещо, което си приела лично и говори със страст за него, нали? Yeah. Понеже като е наживо, се усеща. Убеден съм, че ще стане много интересен продукт, ще го рефайнваш. Аз видях, пуснал си вече записвания, нали, и така нататък. Стратегически изглежда добре. Това, което каза, уникалните качества е страхотно. Това помага много за личен брандинг, който не се е замислил, не се замисли, нали. Преди малко коробката тук дойде, защото колелото ми е отвънка. Mm-hmm. Това колело с сини гуми, преди 5 години почвам да качвам в YouTube. Не съм станал голям ютубър, но нарочно си взех колело с сини гуми, защото знам, че това ще ми... Това е нещо, което харесвам, но знаех, че това ще се отличи. Ще... Да. Хората ще ме разпознават по този начин и то се случи. Хората ме разпознават заради това нещо. Свързват го с мен. Кейси Найстат има слънчевите очила, Питър Макинън има кафето, ти имаш колело с сини гуми. Смисъл, така е, така работят, да, нещата. Сега съм го затуширал малко, правя други неща. Да. Сега много ме свързват където да отида. Споделям, че се уча на стойки на ръце. Mm-hmm. Аз го споделям, за да може да поема отговорност публично, да си върша работата. Това е моята стратегия. Това е много важно. Да. Хората си мислят, че позирам. Аз съм си и позор, но това е моята стратегия. Anyway, това е друг бранд фичър. Но те разбирам, защото и аз имам така тия други подобни три параграфа. Бизнес, mm-hmm. подкаст, персонал, да кажем. Искам да кажа за фимейл нища, супер е. Мисля, ако бях жена, ще трябва да го правя аз. Но съм мъж, ще трябва да правя мъжки неща. Или общи неща, защото ти сама каза. Този контент, аз съм убеден, че въпреки, че набляга за женската сила, така да кажем, доколкото аз разбрах това, което каза, убеден съм, че много голяма част от контента ще е полезен за всички. Но то си е и маркетинг. Това, което виждам, че ти правиш, е, че от собствената си болка и опит ще предадеш на другите. Mm-hmm. Това е най-великото. Когато, защото виждам хора, които го правят само заради маркетинг, да. Long term не им се получава, човек. Да, така е. Така че, харесва ми как ги виждаш нещата. Мисля си нещо за... Аз съм го забелязал това и преди някакви година-две имаше някаква Алис нещо си. Shot by Alice. Да, Shot by Alice. Алис Гринфилд, да. Много добре се промотира. Познаваш ли? Да, бяхме заедно в Англия преди 2 години. Тя се промотира много добре. Така и понякога много хитро ползва това, че е жена. Ама наистина е хитро го ползва, mm-hmm. сега, каквото и да си говорим. И аз също съзнавам, че да, тая индустрия много мъже, ама до преди няколко години камерите бяха много тежки. Mm-hmm. Всъщност. И мисля, че това е едно от водещите неща. Всъщност, все пак физическото предимство на това да имаш сила в общия случай, колкото и да е да си мъж, да носиш тия ригове работи, нали? Изтощително е със сигурност. Да, съответно малко по-тегаво. Да. Иначе пък жените по дефолт имат повече усет към естетика. Mm-hmm. Според мен. В смисъл, просто е вродено някакси. Дори мъжете повече са далтонисти, или не повече са далтонисти, голяма процент от мъжете. Да. Аз съм спорил за цветове с жени, отказал съм се, няма смисъл. Но някакси жените им е вродено да усещат кой цвят, с кой се отива малко повече. Да, може би има нещо. Това е друга такова сила пък. Това, което аз съм пък забелязала, е, че понякога, когато да кажем на момента чисто креативно, идейно, някакъв концепт трябва да се роди, един мъж понякога има доста по-интересно виждане от една жена. Нали, на нея би отнело много повече време сега. Да. Мислиш ли? Така мисля. Забелязвала съм и по себе си. В смисъл, аз ако не ми дойде така на момента някаква идея, в която да седна и да работя, е така просто, ако трябва да седна и да измисля някакво креативно решение, много се напрягам. И затова съм си казала, че не искам да ставам, примерно, commercial director, да, където тя постоянно да пичваш и да пичваш и да пичваш различни, да, тритменти и концепти, просто защото това много ще ме побърка. Да. И се привързвам много към идеите си лично, но да, докато бих казала, нали, от наблюдения, нали, примерно в една социална обстановка, една жена малко по-добре може по-бързо да прочете стаята. 100% е и така. И кой какъв е, и как да действа спрямо някой. Просто, нали, това е женското, по-мекото, нали, а не егото на първо място. 100% е така. Да. Това са, нали, някои различия, които аз съм забелязала чисто в работата ми с различни хора, в
конкретно тази индустрия. И нали, това имах предвид и под това всеки да развива неговите силни страни, а не да гледаме се да компенсираме с това, което смятаме, че нямаме, защото в един момент, като го правим това, не че е лошо да имаме знания във всички полета, но няма как всичко да ни е на 100%. Да. Нали, ще се получи някакво по-посредствено. Докато това, което вече ти е някаква даденост, го доразвиеш, но и то ще е на 100 и може да буташ в тази посока и това да ти е отличаващата черта. Да. Да, много се радвам, че го казваш, защото тая тема е гореща, mm-hmm. някак си с половете, да. И колко са всъщност. И... Mm-hmm. Но това, което казваш, че имаме различия, е така, но това не е лошо. Да. Просто трябва да ги признаем и да признаем кои са по-силни, кои по-слаби. И те, разбира се, винаги опират до индивидуални неща. Абсолютно. Кратка пауза правим отново, за да ви спомена, че този подкаст е спонсориран от MarketStar България. MarketStar са компания, световен лидер в сферата с продажби за технологични компании и подкрепят този подкаст. В момента офисът им в София се разширява значително и ти имаш шанс да станеш част от тяхната компания. Ако си заинтересован в това да влезеш в технологичния свят като нетехнологичен човек, ако искаш да развиваш бизнес, а не просто да попълваш екселски таблици, ако искаш да работиш със световно известни клиенти, може би тази възможност е точно за теб. Виж свободните позиции и кандидатствай и не забравяй да кажеш, че аз те пращам. И сега те оставям да слушаш останалата част от подкаста с наслада. Благодаря ти. Сега това с креативното е интересно, което каза за концепциите. Може би тук базираме до детайли и обща картинка. Mm-hmm. Не знам. Да. Дали има тук мъжко-женско. Си на прав път, да. Да. Anyway, да не се отвличам от темата много, че ми се хрумна още един много добър въпрос, който забрах. Ама го забрах. Нищо. След малко. Нищо. Успех с курса ти желая, ще следа. Благодаря ти. Виждам, че каквото и да правиш, влагаш много желание и сигурно перфекционизма ти пречи понякога. Така е. Ти ще кажеш. Радвам се, че си личи първото, което е, защото наистина много гора за нещата, които правя. Но да, пречи ми смисъл. Почти всеки ден съм в офиса до 10-11 часа и нарочно съм си го направила така, нали, да не е в къщи, защото ако е в къщи, нали, със сигурност това ще 24-7 няма да изляза никъде. Да. Пък така поне излизам, разхождам се, виждам малко свят. Точно така, да. И, нали, сега като си имам и екип, нали, не, че те не работят всеки ден в офиса, нали, главно сме и ремонт, но някои дни се работи от офиса и първо на някой едит се идва да... Нали, монтажиста да работи от офиса и аз мога да следа и да гледам какво става и е много приятно и разнообразяващо, но да, пречи ми и бих казала, че социалния ми живот малко страда от това. Със сигурност, да. Но, как да кажа, поставям си къси срокове и се си казвам, окей, това сега като стане и тогава може малко повече да му отпусна се едно края. Обаче... Ами да, обаче след това идва до година и идва другата цел. Ама се опитвам, в смисъл, наистина опитвам се да вкарвам малко повече баланс и бих казала, че, нали, с опита, нали, малко по-добре се получава от самото начало. И, нали, как ти казах, ето сега две седмици ще имам доста така силен пуш в креативното и, нали, в работата, но след това отивам в Берлин, после в Швейцария и не че отивам там да щракам с пръсти, нали, доста от пътуванията ми са свързани с работа, но точно на тези наистина ще опитам да се отпусна и да не мисля чак толкова много за... Нали, аз ще мисля за тях, но да не работя толкова активно върху нещата и да мога чисто психически... Малко да се откъсна от това. Два въпроса сетих, които ми хрумнаха, докато си говорихме. Едното е шифта, който се случва от как да кажа, не соло-преньор към ентрепреньор от една страна, от друга, като контент-креатор, филмейкър, от това ти да си one-man show към това да имаш екип. Да. Какво виждаш като чалендж? Трудно ли ти е да пуснеш до някъде юздите и липсва ли ти да правиш всичко или... Да. Доста добър въпрос. Напоследък даже доста често мисля върху това. Защото тази година беше много интересна. Нали, започнах да имам екип точно в началото на годината, от февруари месец и наистина си е така доста голямо предизвикателство до сега. Научавам доста нови неща
и в това как да ръководиш, как да говориш с хора, какво да правя аз, какво да правя те, до каква степен е приятелството, до каква степен е, нали, това, че сме управител, служител, отношения. Да. Трудно е, със сигурност няма да лъжа. Бих казала, че ми беше по-лесно, когато бях сама, защото нямах никой, пред който да отговарям, или никой, за който да носа отговорност, освен самата себе си. Нали, в случая тук аз имам всеки месец, трябва да знам, че трябва да осигуря, нали, пари, нали, дори неща, да, така, с които да го издържам цялото това нещо, и работа, нали, защото не е само до парите. Нали, в някои месеци, примерно, ако не дойде нов проект, какво сега няма стоим да гледаме в една точка и да, да се клатим. И също другата трудност е с това, че когато работиш с хора, не като партньори, ами, нали, като тип служител, отправител отношения, тези хора също се развиват себе си, нали, да, което е нормално, страхотно. И в един момент, нали, ти им даваш и доста от себе си като знания и е много трудно, нали, так му обучиш някой. И те са, ами аз май сега искам да си правя моето собствено нещо. И аз съм, супер, да, ама аз сега какво да правя? Да. И да, малко е трудно, нали, защото се и привързваш към, да, даден човек. И още не знам цялото това нещо на 100% как да го навигирам. Затова много се и надявам да мога на рекурса да развия, където ще изисква доста повече индивидуалност, отколкото, нали, екипна работа. Просто да знам, че имам и нещо свое и не искам цял живот да ръковода хора и различни екипи. В смисъл, това не е нещо, което искам да правя. По-скоро в един момент искам да се върна малко повече към, да, индивидуалното. Доста научих от това, но просто не се виждам в тази роля завинаги. Да. Да ти кажа, честно, добре те разбирам. Затова и тия дни нямам никаква енергия да правя подкасти, обаче точно заради това го правя. Не знам дали подкастът ще е нещото, но искам да го има това personal брандинга и, да, личното нещо, което аз съм човек, и не е задължително бизнес, който понякога дори да не вършиш работа, трябва да управляваш процесите, които, mm-hmm, за креатив човек не винаги е най-якото. Да, така, но е. Югара ду, обаче югара ду. Трябва, да, за да свършим готината част от работата, трябва да вършим и тая. Така е. Кажи ми, аз да не те прекъснах случайно. Не. Да. По-рано в разговора спомена, че за конференцията, която е била, как се каже място? Триплет, Bowen Island. Да. Си получила подкрепа от майка си тогава, да, да заминеш. Това много, много е хубаво. Много е хубаво, че има такива майки, защото особено като си жена, която иска, дъщеря, нали, която иска да има такива амбициозни цели в мъжка индустрия. Абе, каквото и да си говорим, трудно е. Аз дори като напуснах работа и нямах доходи, исках да развивам неща, получих много подкрепа от моята майка, ама и тя беше малко към всяко ще презме маме, нали, тако. Как ти действа това? Как ти действа това и да. Да, така е. Наистина е много важно хората, които най-много обичаме и са най-близко до нас, тяхното мнение за нещата. И бих казала, че това доста влияе. В началото беше доста трудно, когато да съм напълно честна. Защото още от 5-6 клас нашите имаха така визията, че аз ще ставам архитект. И ще уча в Германия и така нататък. И просто аз цял живот съм живяла с тази мисъл и никога не съм я така поставила под въпрос. Нали, някакси това беше. Това е нещо, в смисъл. Той... Ти си го прие. Да, бях го приела. Да. В 9-ти клас започнах с фотография да проявявам интерес и, нали, да се занимавам, но естествено чисто като хоби. В смисъл, не съм ванила някакви пари или нещо такова. Да. И може би в 12-ти клас много така започна да ми действа и да се чудя, окей, сега аз отивам там, ама всъщност не отивам в университета, в който дори искам, просто защото за да съм до близки хора и така нататък. И беше много трудно. Първата година си намерих така някакви приятели и всъщност започнах странично да снимам сватби и да снимам в един бар. Аз много мразя дискотеки и барове. Обаче си доказах пари и от Германия поне има доста полети. И така си взимах някой да хода
да проучвам някаква страна. Да. Верно до Исландия, така отидох и така нататък. И през цялото време аз правих, нали, нещата за университета, но в главата ми си мислих за камерата и как искам да пътувам и да снимам. Горях за това. И те знаеха, обаче винаги ми казваха, нали, нямаме повече с това да се занимаваш, ама първо завърши. И 3 години така един и същи разговор водихме, нали, кога по-разгорещен. Даже имаше един момент, в който се опитах да се прехвърля в един университет в LA с филммейкинг и буквално за един месец подготвих всички изпити, документи, портфолио и така нататък и ме отказаха само заради това, че просто нямахме достатъчно пари да платим там гигантските суми, а пък стипендии за non-American citizens няма. Да. И много тежко го приех това и вече бих казала, че това наистина ми беше капака на всичко и и казах на нашите, няма, искам една година, няма да прекъсвам университета, но една година, в която да се върна тук и да видя какво мога да направя с това, което усещам, че сърцето ми гори в това. Аз усещам, че това е моя път, смисъл се едно завърва срещу себе си. Да. И беше адски трудно, защото годината, която се избрах, беше 2020. И, супер година. Супер, да, нали? И всъщност поради, нали, пандемията, аз бях в по-голямата част годината у нас. Да. Използвах да чета колкото мога повече книги, да гледам курсове и просто да надграждам знанията си, защото тогава, каквото и да си говорим, имах много-много дупки, нали, не толкова опит, че да правя каквото и да е. И ми беше много трудно с родителите ми. Смисъл, те искаха да се върна в Германия, буквално стоим в една стая и 5 минути стоим и се скарваме за нещо, защото те не виждаха това, което аз виждах. Обаче тук, ето, мой инат, нали, все пак беше плюс, нали, че устисках на това напрежение и успях да започна малко по малко. Малки миши стъпки. Не съм направила някакъв голям пробив, който те да кажат: айде, браво, моите момиче, успя, ние грешахме. Мисъл, беше постепенен процес, но мога да кажа, че сега, нали, вече, особено последните 2 години, те много вече виждат, в смисъл, абсолютно същата визия имаме за нещата, изключително много ме подкрепят и с баща ми постоянно си говорим за бизнес, защото той също води собствен бизнес и ми е много любопитно, ето както имам някакъв въпрос или някакво предизвикателство, как да направя нещо, как да подходя в дадена ситуация, той е този, който ми дава, нали, много съвети, а мама е, тя е в мен, до мен във всичко. В смисъл, ние сме като дупе игращи с нея. Тя знае имената на всички мои клиенти, други креатори. В смисъл, запозната е. Аз не я бомбандирам с цялата тази информация, нали? Може би вече горката жена може да хване камера и да снима и тя нещо. В смисъл, целият процес е запозната. И гори и тя и се вълнува с мен във всички тези неща. И наистина мога да кажа, че и на двамата имам така на 100% подкрепата, което много-много оценявам, защото ме успокоява от време на време, когато аз се депресирам, че нещо не се получава по начина, по който искам. Но беше процес. В смисъл, тук в България така вижданията са малко по-консервативни за образование, конкретно бих казала. Нали? Някакси, особено по-възрастните хора, са като или диплома, или нищо. В смисъл, какво си ти без диплома? А ти е реално прекъснана. Да. Да. И което мисля, че все още малко им влияе. Ама аз чувствам добре. И мисля, че, нали, познаваме толкова много хора, нали, където имат диплома и какво. В смисъл, да. И какво. Да. Това нищо не определя. 100%. Да. Аз имам диплома. За счетоводител. О, вау. Не мога да се обра с документите. Постоянно счетоводителите им задавам някакви супер тъпи въпроси. Направо ме е срамно. Аз просто го изкарах и така накрая. Да. Да. Но да, права си. Страхотна история. И още по-страхотно това, което казваш, че получаваш подкрепа и звучи сякаш майка ти знае какъв човек си ти наистина. Ми мисля, че да. Защото е трудно. Да. В един момент, след тинейджърството, особено
не знам дали в България няма много наблюдения, но просто хората се отдалечават и пред семействата са едни, извън тях са други. Нормално е да имаме и различни лица. Не знам ти какво мислиш по въпроса, но просто звучи яко. Да, има го това нещо, защото в крайна сметка, нали, всеки си е себе си и си имаме, нали, някакви вече, нали, изградени сме като личности. Имаме си, как да кажа, личен живот. И, нали, няма как те да са инволвнати в, на 100% във всичко, обаче е важно да поддържаме, според мен, тази комуникация, но знам, че за всеки е различно, защото семейството на всеки е различно. Абсолютно. Моето е далеч от перфектно, но си е мое и си го обичам. Мисля, перфектно по класическите стандарти. Да, то няма. Няма такова, да. Като малка живеех малко в тази иллюзия. Да. Ама вече осъзнах как стоят нещата. Да. А така е. А, мина време да приемем произхода си, какъвто и да е той. Да. И да си кажем, окей, или го приемам, или съм против него. Mm-hmm. Обаче, ако си против него, всъщност си против себе си. Защото ти си част от него. И каквото и да направиш, ще си част от него. Така, да. Така мисля аз. Съгласна съм. Отидохме в една друга тема. Да. Която не е по никакъв начин лоша, разбира се. Като и като завърших малко на този подкаст, който се надявам, че... Тоест, аз имам чувство, че не обхванах нищо от това, което исках да обхванам, да си поговорим... Почваме втори епизод. Да си поговорим с теб за това. Между другото, аз MusicBed пускам си някакъв рандъм YouTube видео беше. Дали не беше тоя Патейто Джоли, какъв беше? Той беше ли на тоя кемп? Не. Бе, пуснах си някакво видео и видях, че си там. Викам, бах ти якото човек. Яко. Да, в смисъл, феймъс си. Извинете. А, чакай, ето, добре, че спогледнах записките, докато забаламосвам с пълнежи. Едно от видеята ти е за Inspiration, имаше скоро, и The Seven Mediums. Искаш ли за финал? Това е най-клиширания въпрос за всеки артист. Добре. Откъде черпите вдъхновение? Да. Да, най-клиширания, но ето, ти си говорила по темата. Искаш да кажеш малко за тия Seven Mediums, нали? Да, ако трябва да съм честна, нищо не си спомням какво съм говорила в това видео е вече. Ма да, беше, нали, за това, че всъщност, нали, има 7 форми на изкуство и всъщност, нали, пък, че ние се ограничаваме и нали, в ежедневието си се докосваме само до няколко от тях максимум. Да. А пък, нали, твърдим, че сме артисти. А, така. Да. Да, това е нещо... До което стигнахме, както и много хора, като извод. И да, но за вдъхновението, ако трябва да съм честна, често се замислям върху това и си задавам някакви въпроси, които сама не мога да си отговоря. Наскоро четох на... И все още я чета на Рик Рубин, The Creative Act. Ли? Да, почти я прочетох. Ама там има доста неща, които трябва да препрочиташ и препрочиташ и да се връщаш към тях. И всъщност много ми напомни на Стивън Пресфилд, The War of Art. Ох, да. И става дума за това, че, нали, може би всеки си има различен тейк върху това, все още се опитвам да осъзная моя, но понякога по-то си мисля, че не е толкова до нас, ами е, нали, нещо по-висша форма на енергия и, нали, откъдето сякаш идват идеите. Да. И ние сме просто различен вид проводници на това нещо и чрез нашата така уникалност, нали, тя излиза по определен начин, да, а пък през някой дух ще излезе по друг. Защото, както ти казах и по-рано за тритмантите, много ми е трудно е така да седна на момента и някой да ми каже, ей, това ти е темата, измисли сега някакво уникално видео и концепт по това. Ми не мога. И в смисъл, мога, ма не искам. По-скоро. Чувствам го много насилено. Да. А пък, когато една идея дойде сама, е така, не знам, по душа си, тичаш, разхождаш се, просто правиш нещо съвсем различно, дори миеш чиниите вкъщи. И просто е така, дойде и тя не е на 100% развита. То е така съвсем лек нюанс на нещо. Точно. И винаги се опитвам да я хвана. И да поне да си я запиша. Мога да не я развивам в този момент, но си я записвам.
И бих казала, че най-стойностните за мен лично проекти, които съм правила по този начин са случили. Дошла е някаква идея и аз съм си казала, окей, хващам я и започвам да я развивам. И вече оттам се потапям да черпя вдъхновение, за да видя, нали, други хора, какво са правили, как са го правили, какъв им е бил процеса, нали, за да стигна до това, аз тази идея как да оформя в това, което искам да бъде. Та така мисля аз. Мисля, че затова се старая много да си развивам интуицията. Винаги много съм сънувала, говоря на сън и някакви такива неща. И се опитвам наистина да го слушам този глас. Нали, а не толкова да съм аналитична на моменти, ми да следвам сърцето си. И съм забелязала често, че като дойде някой проект и трябва да съставя екип, нали, който го работи и така нататък. Сега не казвам, че за всички хора ми идват вече в съзнанието и само тук, тук, онзи. Да, да, да. Обаче за основните роли, много често просто е така се едно, отвътре някой ми казва, ми по-шефа е и този човек. И този човек ще е много подходящ да, за това. Да, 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 да. И така някакси се случват нещата. Много е интересно, нали, съвсем отделна тема е, за която можем много да си говорим, но просто се опитвам малко повече е така, да си медитирам, да изпадам повече в разговори с дълбокото си аз, когато не съм все едно затормозена от всичките стресове в ежедневието. Дори да си, като си погледна телефона, това значи, че съм много далеч от вътрешното ми аз като усещане. Да. Трябва да се отделя от това нещо, може би да съм на ново място даже, затова гледам и да пътувам често, да си разнообразявам мирогледа. И така и просто сядам и почвам да мисля, да чета, да си пиша и те идват някакви неща. И важното е вече до каква степен нали, човек иска да им се довери и да ги грабне. Между другото, като карах насам в колата си, мислих нещо, което искам да кажа. Че съм забелязала, че много хора казват не на възможности или просто не ги виждат. В смисъл, предоставя им се някаква възможност и те се плашат се от нея или нали, казват не или бягат по някаква причина. Нещо, което смятам, че на мен много ми е помогнало в кариерата, е точно това да казвам да. И сега не говоря да казвам да на някакви глупави неща, но всяка възможност, която дойде, по нея проучвам, нали, слушвам каква е тя и в повечето пъти наистина казвам да, да, да и съм си обещала на себе си, че когато дойде възможност към мен или идея или нещо такова, аз ще я сграбча. И между другото, когато от DJI се свързаха с мен септември, ставаше дума за един проект в LA, който трябва да се снима и те ми казаха, търсим си Film Production House в LA, който да заснеме това нещо след 5 дни. И аз след така стоя у нас в хола и го гледам този имейл и си викам, това е спам. Проверих, няколко проверки направих в LinkedIn на места, оказа тия хора, нали истински са. И ме питат, нали, аз за няколко дни, те ми казват, но успешно, нали, ни трябва оферта. В LA трябва да се снима, нали, съответно този проект, докато те са там. И аз съм в BG, нали, в момента и трябва да намеря екип, който да го реализира това нещо. И стои го гледам това, не спах цяла нощ, естествено. И на следващия ден се свързах с няколко приятели, които имам. И между другото, и двете момчета бяха в Тексас, на Music Bed, на това събитие. Нали, затова лични контакти, защото ако просто пиша на някакъв рандъм човек в LA, който е филмейкър, в шансовете това се случва и така за минути, нали, да ми отговори и да каже, о да, правя го. Нали, съм нищожни. Да. И нали, също в някакъв момент си мислех, защо пък точно аз? В смисъл, в LA има толкова много студия. Що точно аз? Да. Обаче си казах, окей, тази възможност е дошла при мен с някаква мисия, нали, поради някаква причина. От мен зависи вече дали аз се оплаша и ще кажа, о, не мога аз да го направя. Или ще намеря начин, по който да реализирам и това нещо ще ме надгради, дали ще е провал, дали ще е успех, все ще е урок. И си казах, окей, впускам се по пързалката, да видим какво ще стане. Говорих с тях на следващия ден, вече бях говорила с две DP-та, единия просто не беше там, но другия ми каза, ми тук съм на тия дати, бих могъл, нали?
Питах за, нали, колко ще струва това нещо, естествено. И хубавото на DeepIt-та е, че те познават, нали, работят си с конкретни винаги, SoundGuys и така нататък. Да, и си ги мъкнат. Да, говоря с клиента и те ми казват, ми, виж, сега, нали, ще бъдем искрени с тебе, с три още студия говорим, нали? Искаме да видим кой какво ще ни предложи. Ето, нормално. И аз съм, ми да, нали, нормално, да, окей. Написах колата и важното е, нали, да си, естествено, и супер бърз. Да. Буквално това се случва в рамките си на 24 часа. Цялото нещо. И да, и те ми казаха, окей, ти си. С теб ще го действаме това нещо. И направо, аз не бях там, въпреки че съм, нали, изпълнителен продуцент в продукцията. Аз не съм там на сет. Стояла съм до 4 часа през нощта, докато се снима това нещо. Клиента е на сет, има и друг продуцент, нали, на сет, който аз съм наела. И буквално комуникацията се случва през мен. В смисъл, те пишат и ми се обаждат на мен и аз говоря с един и с другия. Беше много интересно. Но всичко стана. Това са диджеи. Да. Получиха се нещата, рапнахме го, обработи се нещо и така нататък. И да, и, нали, те са много доволни, казаха ми, че имат още такива проекти. Нали, ще се радват да си партнираме, смисъл, дългосрочно. И аз съм брал, ая. Смисъл. Не, не съм брал, ая. Благодаря. Нали, постигна си го, ето това нещо сама. Смисъл, извоюва си го, така да кажем. Та затова цялата тази прелюдия, за да кажа, че просто казвайте да на възможности, който го слуша това нещо. Знам, че има тази мода, нали, да се научим да казваме не и така нататък. И това е важно. Нали. Да, мода е. Да. Обаче, рядко идват възможности към нас и може в началото нещо ни се струва като супер малко и няма да ни допринесе толкова, колкото ние искаме. Но всъщност от него излиза второ, трето и четвърто и стигаме до голямото нещо, но никога нямаше да стигнем директно до голямото, ако не бяхме тръгнали от малкото. Така че това е моя съвет за завършик, може би, на епизода. Да, много ти благодаря, че го сподели, защото наистина, както сме се разбрали като времева рамка, поприключваме. Да. Не, че мисля, че аз бих продължил още, но трябва да оставим за другия път. Трябва да ходим да ми сложат скоба. Да. Ричард Брансън има такъв квот: ако нещо много яко дойде в живота ти, което искаш и не знаеш как да го направиш, кажи да и ще го измислиш. Да. На мен ми се е случвало евалата. Наистина, това е. За нето, наистина е мода и трябва да казваме не, ама не на възможности, които са големи, от които просто ни е страх, а точно на неща, които ни взимат от живота. Да, точно така. Тия две книги, които препоръчам, искам да ги прочета от толкова много време, сега не стигам до тях. И ще си ги, ще се насоча. Да. Благодаря, че го сподели това. Разбира се. Няма по-добър завършек на подкаста. Беше спрямо едната камера и я пуснах, за да мога да го кътна за социал медиа, да си близък план. Супер. Признавам си. Ами аз много ти благодаря за поканата. Наистина беше удоволствие и много така рефрешинг, такъв разговор. И да, наистина надявам се и хората, които слушат, да са научили нещо полезно или поне да са мотивирали да седнат и да работят по нещата, които искат. Да, 100%. 100% има такива хора. Това е подкаста на хората, които действат. Сега, след като го изслушахме, време да действаме. Да, благодаря ти още веднъж, беше страхотно. Благодаря ти и аз. Всеки път се изненадвам, че някой оставя да слуша този подкаст. До край, това е поредният такъв път. Благодаря ти, че още си тук. Благодаря ти, че още слушаш. Споменавам ти отново, че подкастът е спонсориран от MarketStar България и те поощрявам да влезеш и да споделиш епизода с твой приятел, да напишеш коментар, да отговориш на анкетите в Spotify, да дадеш едно ревю и да си жив и здрав и всичко най-хубаво. Чао и до скоро!